Доктор Василева, каква е връзката между чревния микробиом и здравето на кожата? Добър ден! Има голяма връзка между чревния микробиом и здравето на кожата. Да, ще е още по-голяма, отколкото ние си мислим, тъй като нашата кожа е населена с бактерии и гъбички, които са нормални обитатели на нашата кожа и те си съдействат. В същото време, в което кожата дава живот на тези бактерии, те я защитават нейното pH, т.е. важно е да поддържаме нашия чревен микробиом, който е даже и огромно количество на бактерии. А как микробиомът на кожата влияе върху кожните заболявания, като акне, екзема и псориазис? По кожният микробиом, при всеки от тези наброени различни заболявания кожни, които ми ги описахте, се представлява всеки по различен начин. Примерно при акнето, той вече зависи дали става въпрос за акне тинейджърско при младите или акне при жените в зряла възраст, което също доста навлиза в нашето ежедневие и е малко по-малко обсъждана тема, за разлика от младежкото акне. А тя е особено свързана с кожния микробиом, с хормоните, с стреса, с начина на живот. Има съвсем различна локализация от младежкото акне. При екземата или също така и при атопичния дерматит, кожния микробиом, когато кожата се наруши целостта си и кожния биом се размени и дойдат бактерии, които не са нормалният кожен микробиом, т.е. Staphylococcus epidermidis, ами се насели Staphylococcus aureus, тъй като кожата е при атопичен дерматит и при екзема е с нарушена цялост, тогава вече може да се получат и по-сериозни заболявания, като например и херпетична екзема. Това е по-често при децата. А относно псориазиса? Относно псориазиса, там кожата, тя се възобновява много по-бързо, кожните клетки на епидермиса. Кожните клетки отиват много по-бързо към базалния слой при псориазиса. Там вече пък съществува един феномен, който се казва феномена на Кьобнер, т.е. където псориатичната кожа е наранена механично. Се получава също псориатична лезия и трябва да бъде защитена. Каква роля играе микробиомът в защитата на кожата от инфекции и външни влияния? Както споменах в самото начало, ние имаме огромно количество на бактерии, които нормално населяват нашата кожа и спомагат да се защитава, което можем да го контролираме с пребиотици. Това е един вид, може да се вземат като медикаменти, т.е. като хранителна добавка, също така и като фибри с храната, която поемаме, и пробиотиците също са елемент, който подпомага за поддържане на нашия кожен микробиом. С каква апаратура разполагате в медицински център OxyLife, с която спомагате за здравето на кожата? В нашия център разполагаме с различна апаратура, която е изключително модерна за спомагане на здравето на кожата. Апаратът, за който аз бих искала да говоря, това е нашият лазер Кутера, един от висшите лазери в дерматологията. Значи ние тук, освен че той прави епилация, лазерна епилация, той се справи и с кръвоносните съдове, кръвоносните мрежи, така наречените руби ангиоми, малките червени точици. С лазер кутера ние можем да ремоделираме кожата, в смисъл такъв колагена, да се стимулира собствения колаген на кожата. Също така за самата кожна повърхност и изглаждането на бръчките. Може да премахва и някои бенки.